Кои са новите насоки в маркетинга и как се развива сферата в условията на криза? Това ще сподели с нас експертът в сектора Иван Павлов, който е първият ни събеседник за днес. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Нека да започнем от там. Какво е значението на маркетинга и рекламата за справяне с тежката финансова криза, в която се намират всички компании у нас? Пред всеки бизнес, независимо дали е малък, среден или те първа стартираш, има няколко ключови въпроса. Това са кои са конкурентите, кои са клиентите на пазара, колко е голям този пазар, кои са основните предимства на продукта или услугата, която предлагаме. Отговора на тези въпроси предполага изграждането на една успешна маркетингова стратегия. Разбира се, не трябва да се пренебрегва факта, че пазарът е много динамична среда и изготвянето на една стратегия преди 6 или 12 месеца не означава, че тя днес е актуална към днешния ден. Непрекъснато наблюдаване на поведението на този пазар и взимането на коригиращи мерки са предпоставка бизнеса да бъде успешен. Какво сочат вашите наблюдения по отношение на бюджетите, които отделят фирмите у нас, именно за маркетинг и реклама? Именно тези пера, като че ли бяха първите, които бяха ограничени, когато започна кризата? Да, точно така. Преди кризата се изливаха едни огромни средства за маркетинг и реклама на пазара, без да се търси тяхната ефективност. В средата на кризата определено маркетинг отделите са много по-редуцирани, маркетинг бюджетите също са редуцирани и тенденцията е да се залага не на количеството, а на качеството, т.е. много по-ефективни канали, много по-ефективна комуникация и таргетиране на точната група клиенти. Малко преди да започне разговора ни в ефир, стана дума, че кризата в този смисъл има и оздравителен ефект, защото секторът се е прочистил от всички онези експерти в кавички обаче. Много големи маркетингови рекламни отдели са имали много компаниите, сега са останали по 2-3 човека, обаче това са действително специалисти, нали така, с опит и с решения, които са ефективни. Да, определено. Преди кризата имаше огромно производство на служители в маркетингови отдели. Настъпвайки кризисна ситуация и в посока на финансиране, и в посока свиване на пазарите, тези отдели бяха редуцирани. Останали са хората, които наистина са подготвени, хората, които имат сериозен опит практически и знаят какво вършат. Добре, кои са ефективните стратегии, на които е добре да се заложи в този период? Знаем, че пазара в момента се характеризира с свито потребление и с ограничено финансиране. Последните няколко години се наблюдава ръст само в една посока в маркетинга и рекламата. Това е онлайн маркетинга. Очевидно това е печелившата стратегия. Предпоставките са просто максималната ефективност и минималния разход за достигане на единица клиент. А само кризата ли е повод за развитието на този сектор, онлайн маркетинг? Не, по-скоро развитието на човечеството е предпоставката. Вече почти всеки има достъп до интернет. Хората обръщат внимание на всички новости, които се случват. Интернет е средство за комуникация в 21 век. Така е, но пък си има специфични правила, предполагам, маркетинга в онлайн пространството. Затова е важно да кажем за всички, които сега стартират своя бизнес или пък имат малък или среден бизнес, какво трябва да предприемат за една успешна, ефективна стратегия по маркетинг. Както казах в началото, трябва да си познаваме много добре клиентите, и трябва да знаем пазара и трябва да си познаваме конкурентите. Има бизнеси, които не биха били удачни да се позиционират в онлайн пространството. Разбира се, има и другата страна бизнеси, които задължително трябва да присъстват в интернет. А всъщност склонни ли са фирмите в този момент да търсят нови клиенти или залагат на сигурните клиенти, с които от дълго време работят? Тенденцията в България е да се залага и фокуса да бъде единствено върху привличане на нови клиенти и увеличаване на пазарния дял. Тази тенденция първо започва да се осъзнава от бизнес менеджерите и да осъзнават, че е много важно да имат една голяма армия от лоялни клиенти, отколкото да откраднат
Доста сложна задача предвид светото потребление. Днес включително имаше такива проучвания за това, че българина затяга своя портфел, въпреки че пък вашите наблюдения са по-скоро в областта на бизнеса, нали така, и корпоративния маркетинг. Да. На какъв етап е развитието на аутсорс маркетинг в България? Аутсорсинга по принцип е дейност, която компаниите отдавна са осъзнали, че всяка дейност, която не е тяхна основна дейност, по-добре да я дадат на някой специалист, в случая външна фирма, за да може да се фокусира върху основната си дейност. Бих казал, че примерно счетоводството е нещо, което е като аутсорсинг още преди 20 години познато. Обслужване на клиенти също е доста популярно в България. Може би вече бизнесът в България озрял на идеята, че и маркетинга може да бъде аутсорснат. Озрял е, казвате. Бележи ли ръст този сектор? Да, определено бележи, защото, както споменах, се търси по-голяма ефективност и по-голямо качество на услугата, наречена маркетинг. Имате ли данни с какви проценти? Не, нямам данни конкретни. Имам данни за развитието на пазара за реклама и маркетинг като цяло. Какво сочат те? Ако говорим вече с проценти. Последните няколко години се запазва общия обем, като единствения сектор, който бележи ръст, това е онлайн маркетинг. Какви са спецификите на българския маркетинг? Според вас, според вашите дългогодишни наблюдения? Липса на целенасочена стратегия как да развиваме даден продукт или дадена услуга и разбира се стратегия как да изхвърлим конкуренцията от пазара. Самия собственик на компанията няма такава стратегия? Самия собственик няма и ясна стратегия. Той разчита на своя бизнес нюх, но понякога това е подвеждащо. А доверява ли се по-често вече на специалистите, на вас и на вашите колеги? Българският мениджър се учи от методът проба-грешка. Този метод, освен че е много скъп, изисква и много време, през което конкуренцията работи усилено. Тенденцията определена през последните няколко години е да се доверява на специалисти в дадена област. А какви са спецификите, когато говорим за онлайн маркетинга? Всъщност, вие казахте, това е характерно за новото време, ерата на интернет, конвергенцията също така е нещо, което вече не влиза с едно устройство, ще може да управляваме реално почти целия си дом, офиса също така. В онлайн маркетинга трябва да се наблегне преди всичко на качеството на комуникацията с клиентите. Няколко хиляди клика върху корпоративната страница не означава, че рекламната кампания е успешна. Напротив, по-добре да има няколко стотин, но те да бъдат от реални или потенциални клиенти. А самите клиенти как се представят в онлайн пространството, доколко заявките, които те дават там, са реални и могат да послужат във вашите проучвания на пазара? Интернет е средата с най-откровените потребители. Те не се притесняват да изкажат своето мнение, позитивно или негативно, и също така не се притесняват да се повлияят от мнението на други потребители в интернет. А какво е значението на социалните мрежи и доколко вие и вашите колеги работите за развитие на своите стратегии именно чрез социални мрежи? Социалните мрежи са бумът последните няколко години. Може би всеки потребител на интернет прекарва няколко часа всеки ден в дадена социална мрежа. Социалната мрежа позволява на нас, маркетинг специалистите, много строго да дефинираме и таргетираме таргет групата си и по този начин да бъдем максимално ефективни. Добре, в края на разговора вашата прогноза за развитието на пазара и може би да говорим в частност и за онлайн маркетинга, тъй като споменахте вече, това е единствения сектор, който бележи ръст. Да, този ръст ще продължи да се наблюдава през следващите няколко години, като моята прогноза е, че ръста ще бъде докато не се достигне нивото на другите по-класически медии, като телевизия, радио и вестници. Много ви благодаря за този разговор. Аз също благодаря. Иван Павлов с информация за новите насоки в развитието на маркетинга.